Как е възможно част от света да напусне света? Как може влагата водата да напусне? Не се опитвай огъня с огън да гасиш. Не измивай раните с кръв. Без значение колко бързо бягаш, твоята сянка не просто те настига. Понякога тя е и пред теб. Само пълно слънце над главата кара сянката ти да изчезне. Но тази сянка слуга ти беше, това, което те боли, те благославя. Тъмнината е твоето светило, границите ти, приключението твое. Мога да ти обясня това, но то ще счупи стъкленият похлопак върху твоето сърце, а това е необратимо. Но ти трябва, както сянка, така и източник на светлина да имаш. Слушай и глава служи под дървото на благоговението. Когато от това дърво поникнат ти пера и крила ти израстат, по-тих бъди от гълъб, не отваряй устата си дори за гул. Когато жабата скочи във водата, змията не може да я хване. По-късно жабата излиза пак и кряка, и змията с хъс към нея се насочва. Дори жабата да се бе научила да съска, змията и чрез този звук ще научи онова, което трябва и да знае. Гласът на жабата прикрит, но ако жабата напълно е безмълвна, тогава змията ще се върне да поспи и жабата ще достигне ечемика. Душата там живее в тихото дихание, а зърното на ечемика е такова, че ако го положиш в земята, ще израсне. Дали тези думи са достатъчни или още сок да изтискам от това? Кой съм аз, приятели?